Здравейте, ютубъри от YouTube! Вече ми писна да правя този клип 100 милиона пъти. Той прави геймплей клип за канала. Вече се надявам да записва всичко. Снимам се бандикам и т.н. Първо искам да спомена, да ми кажете, поне да ми предложите на какво да снимам. Не, където на какво да снимам и ще снимам на него най-вероятно. После да ви кажа, че ще се бъде сърфърс. После да ви кажа, че ако искате в коментарите напишете, че ако искате да видите как да се инсталирате за комп, пишете в коментарите и готово. Да. Това е първото. После да кажа, че целта в тази игра е много просто. Събираш монети и минаваш разстояние. Ако успя да се пусна и Temple Run на компа, ще снимаме на Temple Run, докато ми кажете на какво да снимам. Когато събира повече абонати, не сабскрайбър, абонати и т.н. Мисля да правя лайв стримови, само че като събира повече сабскрайбър, пък и не знам дали интернетът ми ще е достатъчно силен. И както и компа. Да знам. По-точно то за лайвстрим, дори да имаш в downloading speed, той не ти помага при лайвстрим. Той трябва в uploading speed. Добре. Много да и там са ми събърнали парите и те. Аз съм се бях хакнал по едно време. Не? Ако искате и клип как се хаква, ще направя за повече пари, са Cheat Engine 2. Тук ви амплифайера, взимате го с изпълняване на мисии, които вече съм изпълнил. Да. Може да купувате герой. Амплифайера би трябвало да знаете, проблема ако не знаете. Вместо да ви дава по едно толкова сме как да кажа точно, ви дава по 30 къса максел и колко повече. Има едно дабл амплифайер и дабл нещо там, което ви отвоява амплифайера. Обувките най-много ги мраза, често казвам всичко, от всички тия разли. Има и джетпакове и всякакви други. Много не ми се обяснява. И те няма какво да говоря толкова много за този клип. Сега си настроих бандикама и би трябвало поне звука да снима. Защото са фрапс ми се бъгна клипа и так се уста пъти. Ако си имат на представа колко клипа се опитах да снимам, си нямате и на идея за това и сега действам по-набързо. Един на Happy Wheels почти се получи, ама се бъгна тъпата към тази. Другия на Subway Surfers се бъгна едно друго нещо. Което ще го кача, може би по-късно, отколкото са 70 и някои хора. Ако някой изобщо, то няма наблюдати още. Забравих да кажа още в началото на клипа, трябва да кажа, че аз съм такива пак се забрях някъде не гледах играта. Тук трябва да си по-внимателен, да не тъбусне някой влак. Да се надявам, че са тия настройки на бандикама няма да лагва и ще се записва звука. На мен малко ми лагва в момента, в така бандикама, но аз би трябвало да не ви лагва, като съм настроил едно нещо. И да се получи. Че няма да има какво да коментирам на клиповете на той. Не Subway Surfers. Не са... Surfish, най-вероятно клипа и те ще спре, и те сам ще спре най-вероятно.
защото си се бандика, но може пък и да не са получите. Ако се получат настройките ми и не се потъпа нещо. Да, добре да ви кажа, че ето с пера тук ви гони. Ясно, да. Ето и тук ми рекорда. Ето и. Никой няма някакъв свой дълъг клип, защото ми омръзна вече да снимам. Снимах 50 мила клипа тук и 50 мила клипа и ако поне това се получи, ще бъде велико. Ще мое днеска да имам един и утре още един. Няма да имам ако да снимам. Следващия клип най-вероятно ще е на Майнкрафт. Да, той да прави да кажа, че следващия клип най-вероятно ще е на Майнкрафт с едни ярки модови. И в следващия клип, в описанието на следващия клип ще има профил на един приятел, по-точно братовчет ми, който ми каза едни много яки модови. И ми даде няколко world и има един много смешно world, той ми даде. Ако гледа видеото с Наиша, разбира за какво говоря. И все пак още от сега почвам да рекламирам профила, почти да почвам на Топчо 11. Иначе във следващия клип ще има линк за профила му, не питайте що, защото следващия ще не е Майнкрафт. Ауч, добре да пак. Да това съпна. Добре, клиповете на Хиппиус бяха доста по-интересни, ама се прецакаха. Лошо. Badass. Shit. Може да има и поредица в Facebook Games, както казах в първия клип. Се надявам скоро да събера 100 абоната, 100 subscriber абоната, както искате поръчайте. За да когато събера повече хора да ме гледат, ще почна да правя по-сериозни клипове. Като не знам. Аз ще правя клипове, ще правя, ама да не правя чак толкова много клипове, ако няма да има кой да ги гледа. Като малко то за фън да ги правя, за фън, ама като няма кой да ги гледа, само си програмирайте с бандиками. Фрапс! Прецаках се много жестоко. Тук що видяхте как аз се прецаках много жестоко. Че омръзва и накрая пускам да снимам на някоя друга игра да прави. Ето клип как яко ми логва, наистина ще е много хубаво. Да съберат тази буква, да съберат за тази буква за D и тия думи се съберат за D и мишлените видеа Мистер Боксови поне на компютърната версия са на видеа. Тук Мистер Боксовите могат да се купят, ама и могат да се падат всякакви откачени. Всичко могат да се падне. Да, съм герои и някои други неща. Окей, вроде на Хаверпорт. Съжалявам ако чуете мишката ми, ама какво се прави? Да. Наистина снимам от Bandicam, зато ако лагва и тук има надпис Bandicam. Не се чудите, що е ти. Разбира се, ако настройките ми са правилни, само той ще ви проблема. Ще има надпис на Bandicam. Ако съм настроил настройките на Bandicam правилно. И може би малко лошо качество, да я знам.